два телефона. Вау! Отиваме да си купим спринцовки, за да се назубим. Нека да ви покажа нещо много яко. Бум! Трамболонче! Взимам трамболон, въпреки че много ме сърби да го направя. Това, което ще направим, ще се качим в колата, ще си пуснем Бритни Спирс, ще караме много яко. Ще отидем до друг град до аптеката, защото кой ходи в местната аптека, като има Мерцедес, който кара бързо и прави бръм-бръм. Нали? В крайна сметка това е целта на живота. И после ще хода но това няма да го снимам. Здравейте, аз съм Вик2, това е нашия YouTube канал, като тук ще качваме нещата, които всички искате да видите от толкова много време. Защо? Защото YouTube е нещо, което ми позволява да бъда свободен и да казвам нещата както са. Доколкото в TikTok това ще бъде ограничено. Затова аз ще качвам доста по-редовно тук. Ще ви покажа моя начин на живот, ще ви покажа моя прием на медикаменти, любимото ви разбира се, и ще ви покажа добавките, които пия, начина по който тренирам и абсолютно всичко свързано с моята бодибилдинг кариера, която те първа започва. Освен ако не ритна камбаната твърде рано, защото съм тъп, може би, кой знае. Сега, какво правя рано сутрин? Освен че взимам 2,5 единици хормон на растежа, тъй като хормонът на растежа има много хубава синергия с приема на андрогени, защото се увеличава експресията на инсулино наподобяващ растежен фактор 1, който е силно наболен. Но причината да го вземем сутрин на гладно и 2 часа след това да не ям е защото хормонът на растежа индуцира липолиза, горене на подкожни мазнини, което е целта в момента, тъй като аз в момента трябва да бъда по-чист, защото не съм достатъчно изчистен. Като след 2 часа чакане, за да може това да подейства както трябва, аз работя. Можете ли да си представите? Аз работя. Реално парите не идват даром от небето. Човек си ги изкарва, защото доста хейт получавам за това нещо. Защо получавам хейт, че работя? Разбирам. После прибирам се и взимам GHRP6. Това е пептид, който е GHSR1A рецептор агонист, като той кара тялото самичко да направи голяма пулсация на хормон на растежа. И когато това се случи, то се усеща глада, когато почне да действа, аз отивам да си направя кардиото. Реално погледнато ставам към 8, първото ми хранене за деня е към 3. Не е оптимално, не е здравословно, но работи за мен. Аз правя това, което работи за мен. Сега, какви медикаменти употребявам, които са андрогенни и анаболни, освен това? Взимам 25 мг провирон и 25 мг анавар. Провирона ми е аптечен, разбира се, без компромиси с качеството. Тестостерон пропионат 50 мг. 25 тук, 25 тук. Като да, това е за днес. Сега ще ви покажа формата и отиваме към залата. Формата към момента, както виждаме, краката си остават по силната точка на физиката. Със сигурност, определено ще ни трябва още широчина горе в раменете, в гърба. Пресата доста се е пооформила в сравнение с това, което беше преди. Почват да излизат вени. Ще видите, като изкараме водата, работата ще се промени. Сега, гърдите доста добре се развиват, доста хармонично стоят спрямо другите части на тялото. Те са ми генетично доминантни, така че тя ги натискам по-малко вече, защото почват да разхвърлят пропорцията и почват да изглежда лошо цялото нещо. Време е да ви покажа какви добавки пия. Първо, най-важното нещо, което започваме деня. Есенциални аминокиселини, за да може тялото да си ги набави от добавка, вместо от мускулите ми и да не губя мускулна тъкан. Това е пълен профил, всичко необходимо, което имате нужда, без глутамин. Глутамина е ето тук горе. Сега, има 0 калории и формула с електролити. Идеята е да има 0 калории, това е толкова важно, че вземем хормон на растежа, както споменах. Не искаме да се неутрализира липолитичния ефект. Mutant Madness има достатъчно добър силен ефект от към стимуланти и ускорява леко изгарянето на подкожни мазнини. Сега, за да може да не е здрав черния дроб, пием бял трън, този на Хормекса, българско производство. Работя с тях, промокод VIK20. Пия тутка, която купувам от Метаген с промокод VIK20. Тези двете неща дават една много добра защита на черния дроб от хепатотоксичността на андрогенните медикаменти. Пробиотик за здрави черва, защото ако не усвояваш храната, какво правим? Някак прогресираме. Омега-3 вечер преди лягане, след вечеря 3 грама. Sleep Pro непосредствено преди сън. Не е лоша добавката на Nutrition, сайта на Метаген има и е сравнително ефтина. Тест лъп. Но Вик, що пиеш тест лъп? Защото по дяволите има магнезий и бисглицинат, има цинк, има адаптогени, има витамин С, има витамин B6, има неща, които ще ми помогнат аз да се възстановя и да спя по-добре след тая, че не съм натурален. Добавката е прекрасна. Промокод VIK15 в сайта на Тестограф. Коензим Q10 на Кевин Леврони, това нищо не може да го обяснявам. И отново от Хормекса Joint Support, тъй като това е нещо, от което моят опорно двигателен апарат
има нужда, тъй като той несъмнено има своите дефицити. Тази добавка върши добра работа. Отново промокод VIC20. Let's go! Вече сме в залата, няма да покажа цялата тренировка, нито всички серии, ще минем набързо през повечето упражнения. Почваме с горна лежанка, правим тук 3 серии, като фокуса е изцяло върху бавно контролиране на тежестта в ексцентричната част на движението, за да може невромускулната адаптация, която вече имам и продължавам да я развивам, да индуцира качествена хипертрофия и за да не се контузия. Сега ще ви обясня защо избирам точно това упражнение, за да си натренирам гърдите. Вижте, функцията на пекторали са адукция в артикулация хумери, т.е. да прибере ръцете навътре тип прегръдка, т.е. едно да гушнете някой. Много е важно всяка една чест преса, която използвате, да има тази функция. Вижте как дръжките отиват навътре, навън, навътре. Затова идеята е такава. Флайс и някакъв тип чест преса, при която има прибиране на ръцете навътре, са напълно достатъчни за тренировка на гърди. Това е причината да избирам този уред. Всъщност това е една от основните причини да тренирам това мазе. Именно този уред. С гърдите вече тренирам трицепс вместо бицепс, тъй като ги тренирам 2 пъти за 8 дни вместо 1 път за 7, така че тук избираме трицепс пушдаун, тъй като това работи за мен. После продължаваме с флайс. Категорично най-доброто упражнение за гърди. В това положение натоварваме много качествено стерналния, т.е. средния дял на гърдите, като това е последната серия, затова формата е малко по-куца, но като цяло. А утре очаквайте ново видео, в което казвам какво взимам, какъв ми е цикъла, как го взимам, защо го взимам, какви са ми изследванията и също какво точно целим да постигнем с моят треньор към текущия момент. Много ви благодаря за гледането. Ако искате да подкрепите мен, може да използвате промокода ми VIC20 в сайта на Metagen, промокода ми VIC15 в сайта на Testograph с добавката TestUp и разбира се VIC20 в сайта на Hormexa. Благодаря за гледането и до утре!